Технически анализ на валутния пазар за 17 януари. Позитивните настроения изглежда пак властват на пазарите. В момента наблюдаваме поскъпване на еврото, паунда и долара, като на графиката на евро-долар на дневна графика виждаме, че котировките тестваха съпротивата 1.34, след което еврото отстъпи обратно до към 1.3280, където се намира подкрепата от седмична графика, също така и пробитата динамична съпротива от консолидацията, която се развиваше през декември месец. Изглежда котировките намират стабилна подкрепа в 1.3280 и виждаме как в момента се развива възходящ импулс към 1.34. Изход от така формиралия се рейндж за мен ще даде индикация, че започва следващото насочено движение. Ако изходът е над 34.80, над горната част на рейнджа 34, предполагам, че биковете ще атакуват следващия таргет 34.84 и по-далечната цел 38.40. При двойката паунд-долар, след четвъртия поред неуспешен опит на паунда да поскъпне над 1.63 към долара, се формира нисходящ тренд на дневната графика, който в момента намира подкрепа в 1.60. Тук също се формира рейндж между 1.60 и 1.63, като изходът от него ще ни даде индикация за следващото насочено движение. Предполагам, че при изход над 1.63 ще се формира възходящ тренд от по-голям порядък, като първата цел за него е 1.67 и 45. При двойката долар-иен имахме реакция на пазара след изказването на министъра на финансите от Япония, че толкова рязкото поевтиняване на иената е опасно за икономиката. Но тази реакция започва да отшумява и виждаме, че доларът отново напредва спрямо иената. На по-големите графики се формира ясно очертан възходящ тренд и предполагам, че едно такова политическо изказване не е в състояние да пречупи тренд от по-голям порядък. В момента подкрепа на котировките играе нивото 88,10, като все още е рано да предположим дали корекцията е приключила. При търговия над 89,60 вече вероятността корекцията да е приключила е по-голяма и на прицел е следващата съпротива при 93. И при двойката австралийски щатски долар също виждаме опит за поскъпване на австралийския долар, като тук ще наблюдавам поведението на пазара в близките дни и седмици и по-точно дали ще бъде преодоляна динамичната съпротива от консолидацията, която започва на 24 юли 2011 година. Ако имаме изход над тази тренд линия, това за мен ще бъде индикация, че се формира възходящ тренд. Потвърждение за него ще бъде търговия над 1.0620 и първа цел 1.1079. Благодаря за вниманието, пожелавам ви успешен трейдинг.